„Продължаваме промяната, Демократична България“, Росен Костурков. Здравейте. Здравейте. Темата, поради която ще си говорим с вас, е една информация от миналата седмица, която казва, че България и още 5 държави поискат ограничаване на вноса на земеделска култура от Украйна отново. Има ли нещо такова? Вие сте член на Земеделската комисия. Да, съм член и заместник-председател на комисията по земеделие в Народното събрание. Чуха се такива изявления от различни кръгове, което обаче не знам колко е резонно, защото моето мнение като член на тази комисия и като народен представител е, че няма нужда повече от това ограничение за внос на зърно към Европа. Информацията всъщност идва, информацията за това идва от доста високо ниво. Според аграрният министър Роберт Теуст, аграрният министър на Чехия, България, Полша, Румъния, Унгария, на Полша, извинявайте, България, Полша, Румъния, Унгария и Словакия няма да отворят границите си с Украйна за зърни и храни дори след 15 септември. Тоест, означава ли това, че с вас в комисията не е комуникирана такава информация? Първо, това е от прерогатива на Министерски съвет. Така че решението, което ще се вземе, ще се вземе от Министерски съвет, а не от Народното събрание. Това, което аз казвам, е, че моето мнение е, че в удължаването на такава забрана няма да донесе нищо добро, поне не и за българския пазар. България е нетен производител и нетен износител на зърно. След вчерашните събития и излизането на Русия от зърнената сделка, цената на зърното тръгва да върви нагоре. Нека да освободим пазара, защото този натиск на цена ще се отрази в крайна сметка на крайния потребител. Да не забравяме, че от цената на зърното зависят и цената на фуражите, което автоматично така рефлектира върху един от най-засегнатите сектори в България – животновътството. Така че тази забрана, която беше въведена и България се присъедини към нея под натиск на зърнопроизводителите, за другите държави може и да има смисъл. Но за България, която произвежда около 3 пъти повече зърно на година, отколкото може да потреби, т.е. тя е нетен износител, не виждам смисъл и по-скоро освобождаването на пазара ще намали цените на зърното и в България. Това означава ли, че досегашното участие на България в забраната не е донесло нищо добро? По статистиките, които гледам, участието на България в забраната дори леко е повишило цените на брашното, на едро и на дребно в България, което не е добре. Ние сме в инфлационен процес. Ако искаме да борим инфлацията, цените трябва да бъдат освободени, един да съдействат пазарните механизми. Имайте на предвид, че така голяма част от хората вече говорят, че нашите зърнопроизводители правят свърхпечалби на гърба на войната в Украйна, което също не е добре. Това ли е причината за тези публични драми, които видяхме в края на пролета, началото на лятото през тази година? Свърхпечалбите на българските производители. Има ли нещо друго? Или по-скоро желанието да не ги загубят и натиск върху едно служебно правителство, което са поддаде на този натиск. Как и защо, не могат да отговоря. Добре, как ще се развият нещата след прекратяване на зърнената сделка? България остава ли свободна зона за транзит? Ще продължи ли да бъде свободна зона за транзит на украинско зърно? Поне за транзит. Значи зърнената сделка, доколкото аз знам, включваше износа на зърно през черноморските пристанища на Украина. Това в момента няма да работи. Или след като Русия излезе, след като започна да обстрелва Одеса и складовете за зърно в Одеса, България като транзитен коридор би могла да служи единствено и само по суша. Доколкото виждам пристанище Констанца, наблюдавам го в момента, е задръстено от зърно, било то и румънско или украинско. Няма да е лесно на Украина да успее да се включи в пазара на зърно, след като не може да изнася по море. Колко е важно украинското зърно за продоволствената криза, която през миналата и през тази година завладя света? Тоест, може ли, ако предположим, че Украина не успее да изнесе своето зърно заради военната заплаха в Черно море, може ли да очакваме сериозно задълбочаване на тази криза? Украина определено е голям износител на зърно в световен мащаб. Мисля, че от порядъка на 7-8% от световното зърно идва от Украина. Но вие споменахте продоволствена криза. Аз такава не видях в миналата година. Това беше една руска опорка. Ако си спомняте, те ни заплашваха, че ще седим на гладно и на студено, защото ще спрат газа на Европа и зърното от Украина до Русия.
и ще седим на гладно на студено цяло зима, нищо такова не се случи. Единственото, което се случи, е едно изкуствено повишаване на цените на зърното в поборците. Между другото, в момента го наблюдавам, след излизането на Русия от зърнената сделка, цените на борсите леко тръгнаха нагоре, което е още едно основание да освободим вноса на украинско зърно в Европа, за да може да нормализира цените по пазарен. Господин Костурков, възползвам се, че сте ни на гости в момента, макар и онлайн, да ви попитам за готвените промени в Конституцията от Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ СДС. До къде стигна проекта? Имате ли ви информация? Това, което се случи вчера, беше официалното обявяване на проекта за промени на Конституцията на Продължаваме промяната и Демократична България. Беше излучено онлайн в едночасова пресконференция, където така доста детайлно бяха разказани промените, които ние предлагаме. Аз мога да ги маркирам, само за да не губим време на зрителите. Общо взето разделянето на Висшия съдебен съвет на две части, на съдийска и на прокурорска колегия, като на съдийската се дава възможност да има абсолютна самостоятелност, което е едно от изискванията на Венецианската комисия за независима съдебна система. Намаляване ролята на главния прокурор като човек, който или като позиция, която може да се меси в всичката прокуратура. Той остава един административен ръководител на Висшата прокуратура. Едно нещо, което е интересно, е промяна в институирането на служебното правителство. Знаете, до момента служебното правителство се назначаваше от президента, но при положение, че ние сме парламентарна република с парламентарно управление, това нещо трябва да си остане в парламента, т.е. имаме промени и тук. Има промени в така, мандатността на кметовете. Пак казвам, това са предложения за промени, не са реални промени. Те тепърва ще бъдат обсъждани в Конституционната комисия в Народното събрание и на широк така, обществен дебат. Добре, очакваме ги. Благодаря ви много за това участие. Росен Костурков, депутат от Продължаваме промяната Демократична България, член на Земеделската комисия. Според него България няма нужда да участва в нова забрана за внос на украинско зърно и сегашната забрана, която ние до момента участвахме, не е донесла нищо добро на българските потребители, на българските производители. Реклама.